Здрасти, Иво, кой водиш? Здрасти, Маги! Това е Локи, Джак Ръсел, който е типичен представител на породата си и е много недоверчив към хора, забележи. Притеснява се, свил си опашката и той има проблем с това да го хващат за каишката. Сега, вече с мене аз съм го приел, нали, малко повече е свикнал. А той сега... на хотел ли идва? Да, той идва на хотел и сега нагледно ще покажем как ще го оставим, за да не го притесняваме, докато напълно се аклиматизира. Това са кучета на свободно гледане, тук са затворени, те са социални. Сега махаме му каишката и сега той почва да си обикаля. Локи е идвал при нас. Идвал един път и по същия начин направихме Локи, няма въртовци. Сега го оставаме свободен с този повод. Така ще го пуснем, така като ще го пуснем навън, като трябва да го хванем, няма да го притесняваме. И това след едно-две излизания той напълно ще свикне. Айде, Локи. Що го пускаш с повод него? Ами защото, ако бидейки още не свикнал с нас, ако тръгнем после да се опитваме да го хващаме по двора, а той не иска да дойде при нас, ще го наплашим още повече. И по тази причина, докато изгради необходимото доверие, поне базово в началото, ще го излиза с такъв свободен повод. Хайде, вече можеш да му махнеш повода. Браво! Ето, маха с опашка, щастлив е. Още малко е присвил ушите, но ще се отпусне напълно. Браво, моето момче! Да, ти си ми приятелче. Браво! Е, това е, щастливи кучета. Куче да си в хъба-хъба. Локи бързо прави приятелчета.